И така, днес ще говорим за визията на Европейския съюз за развитие на електронното управление, а също така и за политиката на нашата страна в същата област. Развитието на електронното управление е процес, който стартира преди около 25 години, през 1995 година, в отговор на глобализационните процеси, които протичат в световен мащаб. Причина за това е бързото развитие на информационните и комуникационни технологии, бързото им навлизане в ежедневните процеси, които протичат в повечето държави членки и в страните кандидати за членство в Европейския съюз, и потребността от нов, по-ефективен, по-ефикасен, бърз и евтин начин за комуникация между държавата, гражданите и бизнеса. Тези процеси са факт и у нас още по време на предприсъединителния период на пълноправно членство в Европейския съюз и оказват влияние върху комуникацията, като допринасят за включването на страната ни в процесите на развитие на електронно управление, които се случват по същото време и в Европейския съюз и по света. Целта на тази презентация е да направим детайлен анализ на развитието на електронното управление, първо в Европейския съюз и след това в нашата страна. Задачите са първо хронологично да проследим и да направим сравнение в еволюцията, която се извървява в областта на внедряването на електронното управление в Европейския съюз и у нас. И втората задача е да направим кратък анализ на актуалното състояние на електронното административно обслужване по сектори в страната. Накрая кратък коментар, кои са проблемите и бариерите, които затрудняват процеса у нас. За да бъде възможно електронизирането на административните услуги, трябва да споменем факта, че трябва да са изпълнени няколко предварителни условия, да има гражданско общество, да има правна регламентация на информационните процеси и да има и обособено гражданско общество, съставено и от граждани, и от бизнес, което да желае промяна в начина на комуникация с публичната администрация. Така започваме историческия преглед с 1987 година, когато към Международната федерация за информационна обработка е създадена една специална работна група 8.5. Международната федерация за информационна обработка е основана през 1960 година. Седалището ѝ е в Швейцария, а основната ѝ дейност е да насърчава развитието и внедряването на новите технологии в науката, образованието, в международните отношения и други области, като по този начин цялостната обработка на данните в тези области да бъде ускорена и подобрена. Тази организация публикува няколко аналитични документа и с тези публикации се поставят цели, свързани с координиране на изследванията в областта на информационните системи и интегрирането им в публичната администрация на международно ниво. Непосредствено след това Европейската комисия насочва своето внимание за първи път към възможностите и преимуществата, които системата за електронно управление може да предостави. Тази система може да подпомогне процеса на сближаване между страните членки на институционално, икономическо и обществено ниво, като трансформира начина на комуникация в общността. И по този начин Европейския съюз ще се превърне в по-конкурентоспособна наднационална организация и ще засили ролята си на международната сцена. Постигането на нов модел на комуникация вътре в Европейския съюз на национално и междудържавно ниво би довело до промяна и в комуникацията между Европейския съюз и международната общност.
През 1995 година в Брюксел се провежда среща на групата на силно развитите страни, известна като Г7. Основна тема на тази среща, свързана с проблемите на информационното общество, е дългосрочното развитие на електронното управление и създаването на международни пилотни проекти за изграждане на IT инфраструктура чрез специална инициатива Г7 проект за електронно правителство. След тази среща Европейската комисия насочва своята дейност към разработването на проекти и програми за развитие на електронното управление и интегрирането му на местно, национално и наднационално ниво. След тази среща за Европейската комисия и страните членки вече е ясно, че трябва да има обща рамка от правила за регламентиране на единен алгоритъм за изграждане на система за електронно управление. Както в другите области на живота, обаче и тук се идентифицира един сериозен проблем, а именно наличието на сериозни различия в структурата и начина на дейност на публичните администрации на отделните държави членки на Европейския съюз, както и някои специфични национални особености. Ето защо Европейската комисия се въздържа от разработването на единна рамка от правила, която да се налага във всички страни от Съюза. В замяна се задава основата, необходима за изграждането на електронното управление в публичните администрации във всяка една от държавите членки, за да може с новите технологии да се трансформира модела на обслужване на граждани и бизнес. И тези действия да доведат до цялостна промяна в комуникацията между държавите, гражданите и бизнеса. Европейската комисия дава свобода на действията на всяка страна членка по изграждането на нейната система за електронно управление на национално ниво. Същата година стартира и програмата за обмен на данни между администрациите на Европейския съюз с наименование IDA от Interchange of Data Between Administrations или обмен на данни между администрациите. Тази програма трябва да подпомогне страните членки да осъществят вътрешноведомствен обмен на данни и информация чрез реализация на проекти за оперативна съвместимост между Европейската администрация и националните администрации на отделните държави членки. Програмата е с общ бюджет 60 милиона евро и тя работи през периода 1995-1999 година и почти 100% от нейните цели са постигнати. Това обвързване на местни, регионални и национални администрации с европейската администрация е стъпка напред към свободен обмен на информация, на добри практики, оптимизиране на работните процеси и изглаждане на различията между системите на публичните администрации на страните членки. Тази програма IDA е фундамент за последователно и устойчиво изграждане на европейската политика в областта на електронното управление. През 1999 година, след края на дейностите по програма IDA, поради успеха на тази програма, Европейската комисия решава, че ще бъде от полза за развитието на електронното управление в Европейския съюз, ако тази програма бъде удължена. И така се стига до програмата IDA 2, която действа в периода 1999-2004 година, а бюджета ѝ е около 24 милиона евро. В рамките на тази програма се реализират проекти за постигане на по-задълбочено взаимодействие между националните
националните и европейската администрации. Целта е да се стигне до безпроблемен обмен на данни между тези администрации чрез общ европейски домен и национални домейни, свързани в мрежа. Програмата трябва да надгради постигнатото от предхождащата я IDA програма, като се развиват паневропейски електронни услуги за комплексно обслужване, като се ускорят многократно работните процеси в публичната администрация на всяка страна членка и в общоевропейската администрация. През 2000 година е приета инициативата Европа – информационно общество за всички, известна още като Лисабонска стратегия. Частта от тази стратегия, свързана с информационното общество, засягаща развитието на електронното управление, има за цел в комбинация с програмите IDA да осигури непосредствен достъп на граждани и бизнес до електронни административни услуги. Както вече казахме, програмата IDA-2 продължава да действа до 2004 година, а Лисабонската стратегия междувременно създава предпоставки за изготвяне на списък с основни административни услуги, които приоритетно да преминат в електронен вариант и по този начин гражданите и бизнеса да участват в процесите по вземане на решения на местно, национално и наднационално ниво. Заложени са 10 приоритетни области, като една от тях е развитието на електронното управление в Европейския съюз и тази област се нарича правителство онлайн. След 5 години целта е през 2005 година Европейския съюз да се превърне в лидер в областта на информационните технологии, иновациите и икономиката. Една година по-късно се приема и въпросния списък на основни публични услуги, които трябва да преминат в електронен вариант до 2005 година. Впоследствие този списък с индикативни услуги е заложен от страните членки и в техните национални стратегически документи за развитие на електронното управление. През 2002 година е установено, че постигнатите резултати по изпълнението на Лисабонската стратегия са незадоволителни. Налага се стратегията да се ревизира и отделно с тази ревизия се приема и план за действие Европа 2005 – информационно общество за всички. Ревизирането на Лисабонската стратегия и приемането на плана за действие Европа 2005 са мерки на Европейската комисия за гарантиране на заложените приоритетни области в Лисабонската стратегия. През 2004 година приключва програмата IDA-2, а Европейската комисия решава да продължи тази програма, но вече под наименование IDA-BC, като BC идва от Business and Citizens. Акцента тук е реализирането на проекти, насочени към взаимно предоставяне на европейски електронни услуги от публичната администрация за бизнеса и гражданите, а бюджетът е малко над 148 милиона евро. И така, програмите IDA, за които до тук стана дума, са част от дейностите за развитието на електронното управление в Европейския съюз. Те представляват инструменти, с които Европейската комисия в сътрудничество с всички страни членки въвежда европейска рамка за оперативна съвместимост. Тази европейска рамка е част от основата за развитието на електронното управление в Европейския съюз и трябва да гарантира визия и политически насоки за изграждането на паневропейски електронни и публични обществени услуги.
Анализът, извършен през 2005 година от Европейската комисия, води до извода, че макар основните цели на Лисабонската стратегия да остават същите във времето, тя отново трябва да бъде актуализирана. Няколко са факторите, които предизвикват това. Новите предизвикателства на информационното общество, развитието на информационните и комуникационни технологии, наближаващото приключване на плана за действие Европа 2005 и нуждата от нова инициатива или план за действие, които да гарантират постигането на приоритетите на Лисабонската стратегия в Европейския съюз. Във връзка с това се формулира нова поредна 5-годишна инициатива AI 2010 Европейско информационно общество за развитие и заетост. AI 2010 се превръща в основополагащ стратегически документ на наднационално ниво, който определя в голяма степен разработването и съдържанието на следващите стратегически документи, свързани с развитието на електронното управление. Отразява намеренията на Европейската комисия през периода 2006-2010 година да се обновят всички процеси и дейности по развитието на електронното управление в Европейския съюз. След официалното приключване на IDA-BC през 2010 година се приема програмата ISA от Interoperability Solutions for European Public Administration, решения за оперативна съвместимост на публичните администрации в Европейския съюз. Бюджетът е 160 милиона евро и това е поредното продължение на програмите IDA, IDA-2 и IDA-BC. Основната цел е постигнатите резултати от програмите IDA да бъдат надградени и да се осъществи предоставянето на ефикасни и ефективни обществени услуги на паневропейско ниво чрез електронно сътрудничество между публичните администрации на страните членки на Европейския съюз. През 2010 година, отново паралелно с програмата ICA, Европейската комисия взема решение за създаването на стратегия Европа 2020. Ние вече слушахме какво представлява тази стратегия в доклади на някои от колегите, като тази стратегия замества като цяло Лисабонската стратегия, а частта в нея, наречена Digital Agenda for Europe или цифров дневен ред за Европа, трябва да създаде предпоставки за значително по-активна работа за развитие на електронното управление в Съюза. Приема се и план за действие, обхващащ периода 2011-2015 година, който план подкрепя отделни детайли в областта на развитие на електронното управление и има за цел да попълни стратегическата рамка до влизането в новия програмен период на Европейския съюз, 7-годишния период, който обхваща 2014-2020 година. На два слайда накратко виждате целите на стратегията Европа 2020, стандартизиране на процесите по развитие на електронното управление, гарантиране на широколентов достъп до интернет във всяко населено място в Съюза, партньорство между частен и публичен сектор за реализиране на по-ефективни и ефикасни проекти за електронно управление, дигитализация на комуникационните процеси и административните услуги с цел предоставяне на комплексно административно обслужване на национално и наднационално ниво, свободна трансгранична комуникация и прехвърляне на информация между системите на публичните администрации на страните членки и администрацията на Съюза.
Преди да пристъпим към исторически преглед на развитието на европейското управление у нас, трябва да направим едно кратко обобщение на политиката на Европейския съюз в областта на електронното управление. Става дума за политика, изискваща трансформиране на административното обслужване в страните членки и общността като цяло, постигане на нов модел на комуникация и развитие на националните информационни общества с цел сближаване и постигане на единно европейско цифрово общество. Бъдещето е насочено към просперитет, който зависи и от електронното управление. Върви се към комплексно административно обслужване и електронно административно управление на трите нива – местно, национално и наднационално. И вземането на решения от публичните органи, националните правителства и европейската администрация да се автоматизира. Правно се регламентират всички процеси, дейности и области, които засяга електронното управление. Създават се и специализирани контролни органи, ведомства и институции, които да осъществяват контрол върху тези промени и да следят за спазването на нормативната основа на електронното управление. Във втората част на презентацията ще проследим в хронологичен ред работата по създаване на нормативната рамка за организация и управление на административното обслужване в нашата страна. Важно е да коментираме тази рамка, защото тя в последствие се превръща и в основа за разработване на нормативни актове и стратегически документи за изграждане и въвеждане на електронно управление в публичния сектор на страната за интегрирано административно обслужване. И така старта е през 1985 година, когато е издаден указ за административно-правно обслужване на населението, чрез който указ за първи път се регламентира дейността на държавните и обществени органи по повод предоставянето на административни услуги, така че да се осигури бързо, достъпно, евтино и качествено административно обслужване на гражданите у нас. Указът поставя основата на бъдещото разработване на нормативна рамка, която да обхване административното обслужване. Подобна нормативна рамка засяга и системата на електронното управление, защото обхваща всички дейности по предоставяне на административни услуги от държавата към гражданите и бизнеса, регламентирането на достъпа до информация, нейното събиране и съхранение. Все дейности, които са базови при предлагането на административни услуги. Дейностите по събирането, систематизирането и предоставянето на административни услуги са и елементи на електронното управление, което пък, развивайки се, ги оптимизира и интегрира. Указът действа в периода от 1985 до 1995 година, след което е отменен с Закона за административното обслужване на физически и юридически лица, който е приет през 1999 година. На следващата година се приема и Закона за достъп до обществена информация, чрез който се регламентират обществените отношения, реда и условията за достъп до обществена информация. През 2001 година е приет Закона за електронния документ и електронния подпис, който закон урежда реда и условията за създаване и използване на електронни документи и електронни подписи, а също и реда и условията за предоставяне на удостоверителни услуги. Този закон е в духа на поетия от Европейската комисия курс за развитие на електронното управление
в Европейския съюз. Приемането на закона създава условия за работа с електронни документи и електронни подписи, което предполага бъдеща работа на публичния сектор в цифрова среда. Няколко месеца по-късно е приета и национална програма за интегрирано административно обслужване. Тази програма, виждате какви задачи трябва да реши. Тя трябва да изведе като приоритет оптимизацията на административното обслужване и предоставянето на интегрирани, качествени, бързи административни услуги, което е възможно да се постигне чрез развитие на система за електронно управление. Тази поредица от действия, свързани с приемането на нормативната база на електронното управление, е последвана от приемането на Закона за защита на личните данни през 2002 година. Стратегията за електронно правителство от 2002 година е в пряка връзка с нормативната рамка за управление на административното обслужване, която до тук споменахме. Закон за достъп до обществена информация, Закон за електронния документ и електронния подпис, Закон за защита на личните данни и Националната програма за интегрирано административно обслужване. Стратегията дава пък общата рамка за изграждане и внедряване на система за електронно управление у нас, обобщава всички дейности за подобряване и развитие на административното обслужване, като ги пренася в виртуалното пространство, отразява по-голямата част от постиженията на европейските страни и добри практики за изграждане на система за електронно управление. И така, през 2002 година у нас е приета първата си по рода стратегия за електронно управление и съответен план за прилагането на тази стратегия. Това е документ, който поставя обща рамка за изграждане и внедряване на електронното управление у нас. В пряка връзка е и с нормативната рамка за организация и управление на административното обслужване. В допълнение към стратегията е концепцията за подобряване на административното обслужване в контекста на принципа работа само на едно гише. Идеята на тази концепция е допълнително да облекчи и да подобри административното обслужване на граждани и бизнес чрез споменатия принцип работа на едно гише. Този модел трябва да бъде реализиран паралелно с изграждането и развитието на система за електронно управление. И така, още към 2002 година у нас е начертан един общ алгоритъм за това как административното обслужване да се трансформира чрез приложението на новите информационни и комуникационни технологии в електронно управление, за да може да се предоставят по-ефективни, ефикасни и качествени административни услуги. През 2005 година е публикуван доклад за състоянието и развитието на електронното правителство или електронното управление у нас. И според този доклад можем да разделим развитието на електронното управление у нас на три основни етапа. Ще ги разгледаме на следващите слайдове последователно, един след друг. При подготвителния етап, който обхваща 2002 и част от 2003 година, се представя подготовката за изграждането и внедряването на електронното управление в публичния сектор като приоритет и при това в синхрон с аналогичния процес в Европейския съюз. През втория етап от 2003 до 2005 година се предвиждат набор от дейности в две основни направления – разработване и внедряване на самостоятелни
и евентуално частични решения и приложения в отделни звена на публичния сектор, като елементи от системата за електронно управление. Осъществяват се основополагащи разработки на централно ниво. Пак тогава се въвеждат 20-те индикативни електронни услуги, 12 от тях са за граждани, 8 за бизнеса. Това са услуги посочени, както стана ясно, в визионерските документи на Европейската комисия и поставящи изискванията на Европейския съюз по повод електронизацията на административното обслужване. Въвеждат се и електронни административни услуги на централно ниво, извън тези 20 базови услуги, като е имотна регистрация, обществени поръчки, социални услуги и други. По същото време се развиват и електронните услуги на областно и общинско ниво. Чрез пилотни проекти в тази област въвежда се електронния документ и електронния подпис в работата на публичния сектор. Целта е да се премине постепенно към дигитален документооборот, който мисля, че вече беше отчетен като факт в края на 2019 година. Върви се също така и към комплексно административно обслужване. Пак тогава се създават централизирани електронни страници на отделните административни ведомства, обща комуникационна инфраструктура с цел всички административни ведомства да се свържат в една обща комуникационна среда и да могат свободно да пренасят данни помежду си, използвайки тази среда. Създават се също така електронни регистри, хранилища за електронни данни и информация, които са достъпни за отделните ведомства. Изгражда се административен капацитет в публичния сектор, като за целта се обучават кадри за работа в дигитална среда, тъй като това е основата за подобряване на административното обслужване и оптимизация на процесите, свързани с него. Всички тези дейности касаят периода 2003-2005 година. Последният етап се нарича етап на целенасочено развитие и страната влиза в този етап от 2005 година с приемането на национална рамка за оперативна съвместимост на операционните системи в изпълнителната власт. Етапа обхваща стъпките по приложението на постигнатото в предходните два етапа. Приемането на националната рамка пък е следствие от приетата през 2005 година от Европейската комисия аналогична европейска рамка за оперативна съвместимост и е доказателство, че нашата страна се стреми да развива системата си за електронно управление в синхрон с тази на Европейския съюз. През 2007 година страната ни вече е член на Европейския съюз и през тази година се приема Закон за електронното управление, с който практически се урежда и регламентира дейността на органите на публично управление по създаването и обмена на електронни документи, както и предоставянето на електронни услуги. През 2010 година е приета обща стратегия за електронно управление за периода 2011-2015 година. Тя заменя действащата до тогава стратегия за електронно правителство и се превръща в фундамент за създаването на следващите нормативни документи. През 2013 година е одобрен базисен модел на комплексно административно обслужване, който да замени предишния подобен модел и да постави национална рамка за въвеждане на комплексно административно обслужване в публичния сектор на страната. През 2013 година е утвърдена методология за усъвършенстване на работните процеси
за предоставяне на административни услуги и наръчник за прилагането на тази методология. Основната цел на стратегията за електронно управление 2011-2015 и методологията, за която става дума на слайда, е да се създадат условия за единен и стандартизиран подход по прилагането на утвърдените принципи за предоставяне на административни услуги от публичния сектор на гражданите и бизнеса. И така, третият етап от развитието на електронното управление в страната практически продължава и до днес. То обхваща времето, в което реализираните дейности и постигнатите резултати от работата в предходните два етапа да доведат до изграждането на система за електронно управление. Разгледаните етапи, дейности, документи, нормативни актове са основа за изграждане на системата за електронно управление в публичната администрация. Те са съпътствани и от други документи, но повечето от другите документи не са повлияли особено в развитието на електронното управление. В момента, както стана ясно, сме в условията на стратегия Европа 2020. У нас наскоро бе актуализирана стратегията за развитие на електронното управление в Република България 2019-2023 година. Ние вече сме споменавали, че амбициозната цел на тази стратегия е до 2023 година всички административни услуги у нас да се предлагат в електронен вариант. Тук виждате накратко и целите на актуализираната стратегия. На национално ниво да се предоставят качествени, ефективни и лесно достъпни услуги за гражданите и бизнеса, да се трансформира администрацията в цифрова администрация чрез интеграция на информационните процеси, да се популяризира достъпа и участието в управлението на гражданите и бизнеса. Преди да пристъпим към коментар на проблемите, които съпътстват въвеждането на електронното административно обслужване у нас, да припомним и целите на стратегия Европа 2020, повишаване на процента на заетост на населението на възраст между 20 и 64 години до 75%, инвестиране на 3% от брутния вътрешен продукт в научно-изследователска и развойна дейност, намаляване на емисиите на парникови газове с поне 20%, увеличаване на дела на възобновяемите енергийни източници до 20%, повишаване на енергийната ефективност с 20%, намаляване дела на преждевременно напусналите училище до по-малко от 10% и повишаване на дела на завършилите висше образование до най-малко 40%. И последно, намаляване на броя на застрашените от бедност или социално изключване с 20 милиона души. Освен документите, които до тук споменахме, трябва да споменем и стратегията за развитие на електронното управление за периода 2016-2020 година, която е прията през 2016 година. Разработена е у нас стратегия за електронно архивиране, стратегия за развитие на държавната администрация, пак за програмния период 2014-2020 година, стратегия за електронно правосъдие през същия период и пътна карта за изпълнението и програма за стабилно развитие на България и други. Няколко думи за актуализираната стратегия за развитие на електронното управление у нас. Да споменем принципите на тази стратегия. Първи от тях е политическо лидерство и приемственост
при реализация на дългосрочната политика в областта на електронното управление. Втория принцип е централизирано управление на политиката и осъществяване на управление и контрол и децентрализация при изпълнение на стратегията, еднократно събиране на граждани и фирми и многократното им използване, стриктно спазване на всички изисквания за оперативна съвместимост и информационна сигурност, развитие на електронно управление, свързано с провеждането на административната реформа и усъвършенстването на административните бизнес процеси, налагане на единен системен подход за постигане на висока ефективност на инвестициите и създаване и поддържане на средства за електронно управление, прозрачност на вземаните решения, постоянен контрол и оценка на изпълнението при реализиране на приоритетни услуги и проекти с ясен за обществото ефект на база публично достъпна методика за оценка. Равнопоставено използване на класически виртуализирани, облачни, мобилни и други технологии при избор между тях, базиран на технологична и икономическа целесъобразност, активно предоставяне, публикуване на данни за свободен достъп от страна на администрациите на всички нива при спазване на определени изисквания за конфиденциалност и сигурност, гарантиране на правата на гражданите в електронния свят чрез постоянен надзор за законосъобразност и сигурност на обработката на личните данни. И на базата на тази актуализирана стратегия се актуализират и секторни политики, стратегии, цели и дейности на ниво министерства, агенции и общински администрации. Казахме, че ще продължим с коментар на някои от проблемите. Тук виждате, че за да е успешно електронното управление, то трябва да се предприеме цялостен комплекс от организационни, технологични, образователни, логистични, финансови и нормативно-правни мерки, за да се постигне ефективно функциониране на администрацията за задоволяване на правата и интересите на гражданите. И преди сме казвали, че постъпково трябва да се правят не само законодателни промени, а и организационни, технологични и промени в мениджмънта. Какви са бариерите пред мениджмънта? Тук са посочени няколко такива. Сложността проистича от големия размер и многообразието от процеси, които се осъществяват в организацията, традициите и навиците, които в публичната сфера се променят доста трудно. Има също така и професионална съпротива от страна на служителите в органите на публичната администрация. Има страх от рискове вътре в организацията да не би това изменение в посока електронизация да доведе до загуба на работни места. Профила на административните органи е винаги публичен, те са длъжни да се отчитат пред обществото, а това поражда страх от евентуални отрицателни резултати. Необходими са консултации и има неяснота дали ще се постигне успех в новите начинания в посока електронизация. Мащаба на промяната, която се изисква, е доста голям и това затруднява нейното осъществяване. Не винаги се разполага с капацитет за обучение на служителите на всички нива в организацията. Има съпротива и от обществото, и от крайния потребител в някои случаи. Липсват ресурси, а има и някои технически препятствия. Каква е вашата роля в този процес? Вие бихте могли да повлияете положително върху процесите на внедряване на информационните и комуникационни технологии, насърчавайки промените, тъй като новите технологии са средство за по-добра ефективност и ефикасност. Ефективност означава да може да се предоставят необходимите електронни административни услуги, а ефикасността е свързвана с намаление на разходите, които съпътстват този процес.
Отделно, вие сте хората, които трябва да предприемат действия за гарантиране на появата на нови идеи в тази област. Как може да стане това? Като се определят приоритетни области за иновации, създадат се пространства за развитие на полезни идеи, като се търсят източници за финансиране на предложените иновации, като се предлагат конкретни стимули за служителите, които имат интерес от електронизация на работните процеси, успешните промени, така наречените добри практики, да се разпространяват и да продължават. И в крайна сметка трябва да се опитате и да промените организационната култура и в частност и културата на служителите по повод изпълнението на техните служебни задължения. Ако се справите с всички тези мерки, то тогава би се стигнало до свободна комуникация по електронен път между публичен сектор, граждани и бизнес, електронно заявяване на административните услуги, електронното им заплащане и електронното им получаване от гражданите и бизнеса.